Китай спря да произвежда евтини автомобили и започна да прави хубави коли на ниски цени. Ето 5-те, които го доказват. 5. XPeng-P7. XPeng-P7 е електрически седан с 4 врати и пробег над 570 км по цикъла във ВЛТП във версиите си с по-голяма батерия, ускорени от 0 до 100 км в сучкрача за 4,3 секунди във варианта с два двигателя и цена между $3000 и $38,000 в зависимост от конфигурацията. Tesla модел 3 със сравними характеристики надхвърля $45,000. Еквивалентното електрическо BMW серия 3 е над $55,000. Разликата не е незначителна. P7 пристига с 14,5-инчов централен екран, собствена система за асистирано шофиране на XPeng с възможност за автономна навигация по магистрала и ниво на вътрешно оформление, което специализираните медии, които са го тествали, последователно описват като по-високо от очакваното за този ценови диапазон. Това не е най-рафинираният автомобил по отношение на динамичното поведение, в сравнение с едно BMW. Това е автомобилът, който доказва, че за по-малко от $38,000 вече е възможно да имате технология за асистирано шофиране, която преди 3 години съществуваше само в автомобили на двойна цена. Правителството на САЩ от месеци анализира ограниченията за свързани превозни средства от китайски происход, позовавайки се на опасения относно системите от камери, GPS и свързаност, които тези коли носят стандартно. Тази дискусия сама по себе си е най-доброто потвърждение, че модели като P7 вече са реално присъствие, което властите не могат да пренебрегнат. P7 предефинира цената за достъп до модерна технология за асистирано шофиране. XPeng от години инвестира в своята система X-Pilot, която позволява автономно шофиране по магистрала без намеса на водача при нормални условия на трафика. Това ниво на развитие струва пари. Фактът, че то идва стандартно в кола за $3000, променя това, което може да се очаква за този бюджет. Следващият модел прави още една стъпка напред по отношение на цена, размер и амбиция, като се прицелва в сегмента на луксозните семейни джип автомобили, където BMW и Land Rover нямаха реална конкуренция на такова ценово ниво. 4. Li Auto L9. Li Auto L9 е 6-местен джип с хибридна задвижваща система с удължен пробег 449 кг, 441 конски сили, комбинирана мощност, стандартно въздушно окачване, екрани на всеки ред седалки и цена от около $55,000. BMW X7 с подобна конфигурация надхвърля $95,000. Референтният Land Rover Discovery е над $8,000. Разликата в цената купува буквално още една кола. Това, което прави L9 особено значим, е профилът на купувача, към когото е насочен. Семейства, които се нуждаят от реално пространство за 6 души, комфорт при дълги пътувания и технология, която може да се актуализира чрез софтуер. Този профил потребители плащаше премиум цена за лукс в продължение на години, защото нямаше реални алтернативи. Li Auto продаде над 4000 единици от L9 през първите си месеци на пазара в Китай, което го превърна в един от най-продаваните луксозни джип автомобили на китайския пазар за този период. Пробегът в изцяло електрически режим е около 180 км, което е напълно достатъчно за повечето ежедневни пътувания, като бензиновият двигател служи за подсигуряване при дълги пътувания, без да се зависи от зарядната инфраструктура. За семейство, което изминава по 50 км на ден и прави едно дълго пътуване в месеца, тази комбинация решава проблема с тревожността за пробега, която все още спира приемането на чисти електромобили на много пазари. Li Auto беше първата китайска марка, която надхвърли 4000 продадени превозни средства за един месец в Китай, което я поставя сред най-бързо развиващите се производители в глобалната индустрия през последните 3 години. Този темп на продажби не се поддържа с продукт, който разочарова. Поддържа се с такъв, който решава реалните проблеми на своите купувачи. L9 е най-практичният вариант в този списък за едно семейство. Следващият модел не е насочен към практичността, а към имиджа и е този, който най-директно предизвиква възприятието, че спортния лукс може да идва само от Германия. 3. Zeekr 001. Zeekr 001 е електрически фастбек, разработен от Geely, същата група, която контролира Volvo и Lotus, с много конкретно предложение. Оборудването и присъствието на Porsche Taycan или Audi e-tron GT на цена между $4000 и $52,000. Референтният Taycan надхвърля $9000.
Разликата е повече от $4000 за автомобил, който покрива абсолютно същия профил на употреба. 001 е оборудван с електрически двигатели с мощност до 544 кг, 536 конски сили, във варианта с най-висока производителност, 100 кВт с батерия, с пробег над 500 км и екстериорен дизайн, който не изисква извинения на нито един паркинг. Подкрепата на групата Geely не е малък детайл. Тя е собственик на Volvo Cars от 2010 година насам и през това време доказа, че знае как да управлява марки с европейски стандарти за качество. Zeekr 001 се възползва от това споделено инженерство и от тази внесена култура на качество, а това се превежда в детайлите на изработката и динамичното поведение според тестовете, публикувани в европейските медии. Европейският съюз започна да налага мита между 17 и 35% върху китайските електрически превозни средства. Франция и Италия настояват тези мерки да бъдат приложени възможно най-скоро. Германия и Испания се колебаят, опасявайки се от търговска война. Фактът, че цели правителства отделят ресурси за спиране на марки като Zeekr, потвърждава по-добре от всеки продуктов тест, че заплахата се възприема като реална от индустрията. В момента Zeekr експортира за Европа с пълно одобрение на типа – хомологация, което означава, че е преминал същите тестове за безопасност и емисии като всеки европейски производител. Това не е автомобил, замислен за китайския пазар, който в последствие се адаптира за износ. Това е автомобил, проектиран от самото начало да се конкурира в глобален мащаб. Zeekr 001 се конкурира директно с големите европейски спортни автомобили. Номер 2 не се конкурира с тях по спортен дух, а по статус и идва от марка, която в Китай има същото символично тегло, каквото Rolls-Royce има в Европа. 2. Hunci H9. Hunci H9 е представителният автомобил на китайската държава. Марката Hunci, чието име означава червено знаме на мандарин, в продължение на десетилетия оборудва официалните паради и президентските пътувания. H9 е нейният луксозен седан за серийно производство за гражданския пазар. Размери на лимузина, интериор с висок клас дърво и кожа, V6 битурбодвигател с над 360 кг, 355 конски сили. Стандартно въздушно окачване и цена между $5000 и $705,000 в зависимост от конфигурацията. Еквивалентен като оборудване Мерцедес с класа надхвърля $200,000. Сравнимо BMW серия 7 е над $1000,000. Разликата е структурна. H9 предлага пространството, тишината при движение и присъствието на първокласен представителен седан за по-малко от половината от цената на немските си еквиваленти. В Китай H9 не се възприема като евтина алтернатива на европейските модели. Това е автомобилът на тези, които нямат нужда да доказват нищо, купувайки чужда марка. Тази промяна във възприятието, активно подкрепяна от политиката на национална гордост на китайското правителство, превърна H9 в предпочитан избор за мениджъри, държавни служители и купувачи с висока покупателна способност, които преди купуваха с класа или серия 7 без да се замислят. Когато символът на статус на най-големия пазар в света спре да бъде Мерцедес и стане Hunci, картата на луксозната индустрия се променя завинаги. Hunci H9 е най-амбициозният залог по отношение на имиджа. Неговото съществуване ни принуждава да преосмислим един въпрос, на който луксозната индустрия отговаряше по един и същ начин в продължение на десетилетия. Какво прави един автомобил луксозен? Ако отговорът беше само немският или японският произход, H9 усложнява този отговор по съществен начин. Номер 1 не се конкурира по имидж. Той се конкурира с конкретни данни, с реално глобално присъствие и история, която вече не е обещание, а проверима реалност в автосалоните на 3 континента. 1. BYD Han. BYD Han е електрически седан с 4 врати и 517 кг, 510 конски сили във варианта с 2 двигателя, пробег над 550 км по цикъла FVLTP, ускорение от 0 до 100 км секунд за 3,9 секунди и цена между $35,000 и $45,000 в зависимост от конфигурацията и пазара. Tesla модел S със сравними характеристики надхвърля $8,000. Еквивалентното BMW i5 е над $7,000. Разликата не е малка. Това, което прави Han номер 1 в този списък, не е само цената, а фактът, че той вече е достъпен извън Китай. BYD има активни дилърства в Европа, Австралия и пазарите на Латинска Америка. Това не е прототип или обещание за бъдещ износ. Това е автомобил, който може да се купи днес.
с официална гаранция, сервизна мрежа и налични резервни части. Уорън Бъфет инвестира в BYD през 2008 година и запази тази инвестиция в продължение на повече от десетилетие. Volkswagen, Toyota и Stellantis имат активни споразумения с марката. Когато най-големите производители в света подписват съюзи с конкурент, посланието е ясно. Това не е заплаха, която може да бъде пренебрегната. КТМ премести част от производството си в Китай. Харлей Дейвидсън подписа споразумения с китайски производители за производство на модели, предназначени за азиатския пазар. Марките, които години наред гледаха на Китай от високо, започват да работят с него. BYD Han е автомобилът, който най-добре обобщава всичко, което се промени в индустрията през последните 10 години. Първокласна технология, реален пробег, характеристики на спортен автомобил и цена на средния сегмент. Това е новата карта. Европейските и японските марки продължават да предлагат история на надежност и утвърдена сервизна мрежа. Това има реална стойност, която не изчезва от днес за утре. Но техническата дистанция между добре специфициран китайски автомобил и неговия западен еквивалент се съкрати до толкова, че ценовият аргумент вече не е единственият. Автомобили с над 500 кг, пробег над 550 км, стандартно въздушно окачване и първокласна изработка под $55 000 не съществуваха преди 5 години. Сега те съществуват, имат глобална дистрибуция и реални собственици с документиран опит. Пазарът се променя. И автомобилите в този списък са причината за това. След 10 години въпросът няма да бъде дали китайските коли са добри. Въпросът ще бъде защо ни отне толкова време да ги вземем на сериозно. Ако това видео ви е накарало да погледнете с други очи на това, което Китай произвежда, абонирайте се, за да не пропуснете следващите анализи. И ми кажете в коментарите, бихте ли си купили китайска кола днес или все още нямате доверие на марката?